Привет от Андите. Откъде да започна? Това е ден първи на Уайлаш Трек, един от най-красивите маршрути на света. Харесах си този преход преди 2 години и харесах си юни, още тогава, за миналата година, но не се получиха нещата и сега се отвори прозорец и най-накрая съм тук. Маршрутът е 8 дни, около 100 км, близо 5500 метра положителна денивелация и 5500 отрицателна. Няма хижи по маршрута, спи се на палатка, затова много хора избират да правят прехода с агенция. С малко ще ви разкажа откъде се чуват тези викове. Да, аз също се спрях на агенция. Цената е около 1700 солес, т.е. близко 850 лева, с всичко включено. Входа към националния парк, палатки, храна, транспорт и така нататък. Допълнително похарчих около 150 лева за някаква допълнителна екипировка, храна и така нататък. Говорейки за това, показвам ви какво си взех с мен. И започвам с пухинка, вода, кърпа, 2-3 чифта термобельо, яке, 2 по-топли връхни, лятна шапка, зимни ръкавици, летни ръкавици, външна батерия 2, тъй като тази взех тук и не съм я тествала. Труба за мръсни дрехи, 2 бъфа, 4 тениски, 3 панталона за през деня. Имам и 2 зимни панталона. Това е чершав за спален чувал, щеки, раницата ми, която изправях също така че нямам търпение отново да я изцапам. В тази чанта може да сложим допълнително 5 кг багаж. Ще бъде носен от животни. Имам 2 чифта с мен обувки за планината. Това е старият ми чифт. Той леко се разпада. Аз си взех тук нов чифт обувки. Но тъй като е нов чифт обувки, не съм сигурна дали и как ще се представи на този преход. Така че нося с мен и старият ми чифт. Това също е за крачета, тъй като крачетата ми често са доста студени. Това наех вчера от магазин за планинска екипировка в Уарас. Какво ще имам тук? Бельо, чорапи. Това е hot water bottle. Това се пълни с топла вода и цяла вечер може да те топли. Туалетна хартия, челник, зарядни, дъждобран, слънчеви очила, лекарства, козметика. Тук имам все още малко лекарства и козметика, например слънцезащитен крем. Тук е статива ми. Това е уормър. Тези неща се затоплят при допир, например, с краката. Наистина имам проблеми с краката. Така че си взех това вчера. Пак от магазина за планинска екипировка. Взел съм си и снакчета и ябълки, паспорт, портмоне, чехли също така. И това са таблетки за пречистване на вода. Взел съм си, както може да видите, много дрехи. Също така пухинката наех вчера от спортен магазин, тъй като моята е доста стара и просто усещам, че не върши толкова добра работа. Взел съм си доста дрехи, но все пак ще бъда 8 дни на палатка на доста висока надморска височина. Така че по-добре да има, отколкото да няма. И днес планът беше да потеглим в 4 часа от град Уарас, но планът се промени. Показвам ви лагерът, докато ви разказвам. Тъй като шофьорът ни вчера е пристигнал късно от може би друг преход, имаше нужда от почивка. Вместо в 4 потеглихме в 9:30 на сутринта и пътувахме около 6 часа до тук с кола, като пътува се 3 часа първо по асфалтов път до едно селце, където се обядва. Хапнахме в един ресторант. Обедното меню беше 10 солес, включва супа и основно по ваш избор. Групата ми е страхотна. Има момче от Белгия, момиче от Англия, момиче от Канада и момче от Австралия, които може би се чуват. Това е общата палатка. Там ще вечеряме, закусваме, ще играем нощно време игри. Разделени сме на 2 палатки за нощувка. Тук спят 3 и в тази палатка съм аз и 2 момичета, едното от Канада и другото от Англия.
Аз съм в средата. Разбрахме се да се редуваме. Обядвахме. След това пътувахме още 3 часа до началото на маршрута по черен път. Доста красив, но за днес нямаше преход заради тази промяна в плана и затова утре ще ходим повече. Тоест утре ще вземем 2 дни в един, което не е толкова плашещо, колкото звучи, може би, тъй като всеки ден обикновено, доколкото разбрах, ще ходим около 5 часа. Тоест утре може би ще ходим около 10. Показвам ви отново лагера. Часът е 5 в момента. Казаха, че в 6 ще имаме вечеря, която, разбира се, ще ви покажа. Нямам търпение, дано времето е с нас. 8 дни. Гледките поне в интернет изглеждат много обещаващи, а и както казах, това се води един от най-красивите маршрути на света. Без ток, без обхват, едва на 5-тия ден минаваме през село, където може да спим в къща за гости, може да се изкъпем. Би трябвало да има и малко обхват. Отивам да се присъединя към компанията, която вече има и музика и се забавлява, така че отивам при тях. Ще ви покажа след малко как изглежда вечерята. Oh yeah, that's good, that's good. Oh, yeah! Well deserved. The look has Got some fine shields here, young ladies. As soon as you drink, just drink some of the soup. It smells so good. It smells like Chinese. I was had a few sent your plate organizations that was, flying. like something like scouting and something like. Добро утро, часът е 6 вечерта. Топло беше, не беше студено, но малко тясно ми се стори за трите в една палатка и всички раници. Валя през нощта също, сега е доста студено, духа вятър. И след малко е време за закуска и след това потегляме. It's not bad. It's just. No, it's edible. It's strange. Wait, I love it. I love it. Go for it. Let's go! Listo! Vamos, chicos! Come on, say something motivational. Vamos, chicos! 7 часа. По пътеката има доста кал. Така че щеките помагат много. Днес маршрут е качване, слизане, качване, слизане. Сега минахме първата част. Качвахме се около 2 часа. 3 км и 500 метра положителна денивелация. И сега ни очакват 6 км спускане. Taking care of the sheep. This is gonna be so much great content. Pick yawn. You tired?
Минахме покрай входа на националния парк, ето там. А вчера трябваше да нощувахме тук. Така че часът е 12:30 и току-що приключихме това, което е предвидено за първия ден. От тук продължаваме нагоре. Време за обяд. Хлои. Четири и половина и пристигнахме при мястото за нощувка. Виждат се палатките и вижте каква е гледката. Мисля, че няма нужда от думи. How was the day? Very good. Amazing. It was amazing. Popcorn. The popcorn is awesome. Hot, but good. Hot! Hard. Hard. Smashed it. 2 passes. 2 thumbs up. I Hey. might get changed into my warm, comfy stuff. And then I'm here. Ah, no, también son tres con la tres acá. Ah, yo también solo es correcto. Днес вечерята е супа и спагети. Falta uno, Juan. Falta uno. Часът е 5:30. Вижте палатката. Замръзнала е през вечерта. Междувременно в палатката на водачите се приготвя закуската и обяда. Слънцето още не е изгряло и вижте гледката. Има и още един ранобуден приятел. Начало на ден 3. Тук са тоалетните, между другото. Your feet? Време за закуска. 7 semillas, ¿ya? 7, 8, 9 semillas, 10. ¿Bien dormida, señora? Yummy. Потегляме. Днес ни очакват около 13 км, 800 метра положителна денивелация и 600 отрицателна. Малко е студено.
Това е езерото Сиула Коча. А това е Гангра Ханка. Пътеката продължава там. И ни предстои това изкачване. It's nice lighting. Oh, that was so cute. That's alive. Малко почивка и вижте каква гледка има пред нас. Намираме се на Пасо Сиула, най-високата точка по маршрута за днес. 4810 метра надморска височина. Дойдохме от тук и продължаваме към езерото, което се вижда в далечината. Обядът днес е ориз с миланеса. И отново имаме гледки. Това са радостните викове на виждат се палатките. Нощувката до вечера е ето тук. Лагера се казва Уайуаш. До лагера продават и Кока-кола, бира, инка-кола. Четири и 20 и пристигнахме. Днес нощувката е на 4300 метра надморска височина. Показвам един рум-тур. Така го разбираме ние живота. Chloe enjoying life. Shoulders? Welcome to my yoga session. Namaste. Namaste. I think me and Quentin are doing the best namaste. Ben provecho. По маршрута хората спят при едни и същи лагери, като този. В момента може да видите има около 20 палатки, може би. През деня засякохме една-две групи. Виждат се и хора, които се организират сами, без агенция. Хубавото на тези лагери е, че има и обособени места, например за туалетна. По маршрута не се виждат много хора.
но не защото маршрута не е известен, а по-скоро защото наистина не е лек. Не от към разстояние или денивелация, но все пак се спи на палатка повече дни, както казах, при мен е 8 дни. Има възможност да се приключи и за 5, но в такъв случай няма да завършите пълния кръгов маршрут. Просто на 5-я ден, когато пристигате в селото, в което ще нощуваме след 2 дни, там може да си тръгнете и да продължите към Уарас. Gracias. Oh, I don't want to do it over your cement. ¿Frío? No, frío. Media, huh? This is way too I'd big. say the portion sizes are good though. Buen provecho, guys. Like even Buen half of it provecho. might be too big. Часът е 8, закусвахме и начало на ден 4. Нощувахме тук. И първата цел за деня е Пасо Трапесио, който се намира на 5000 метра надморска височина. Пасо Трапесио е ето тук. Очакват ни близо 700 метра положителна денивелация. It's too high up. I was like, we're not meant to stairs. Not for humans. ...15 минути още изкачване след Пасо Трапесио и вижте какви гледки се откриват. Така изглежда днешния обяд. Макарони с зеленчуци. В тази част малко напомня на Доломитите. Дойдохме от тук. И вече се виждат палатките ни. Ето там. 4 часа пристигнахме. И е време за почивка, пуканки и може би баня. While breathing in. While breathing in. Yeah, breathe in, breathe in. And then when you exhale, round your shoulders and push up through your hands. Освен пуканки, днес има и още глезоти. Казаха, че с кашкавал и авокадо. No. You didn't get his tuna though. Oh, this is awkward. Cheers. Аре, Wait, that's my cup. Get wrecked. Oh, sorry. There you go. To a good day. let's see your reaction. How's the meat coming? This is gonna be so good. Oh, it's gonna fall off the bone. Oh god. Amazing. This is top notch. Oh my god, I can't. Quentin, meat. This is perfect chicken soup. Nice. I'm covered it with a rock. Like rocks everywhere.
Добро утро! Начало на ден 5. Посоката днес е Пасо Сан Антонио на около 5000 метра надморска височина и след това спускане към селото Лаяпа, където ще нощуваме. Гледката наоколо е страхотна. След малко потегляме. Тук нощувахме. Последва стръмно изкачване и вече сме при Мирадор Сан Антонио. Вижте гледката. Сякаш някой я е нарисувал. От тук има пътека към селото, но водачът каза, че е по-опасна, така че ще се върнем по същия път. Chloe? Turn around. Района, където нощувахме, се казва Слонът, заради тази скала. А тук има фигура подобна на човек. Maybe a small dog. Like the one from the campsite. На около 8 км от селото сме и със сигурност личи човешкото присъствие. Има огради, животни. Днешният обяд е тук. Ще има водопади. Зеленчуци с пиле. I'm getting toilet paper. Bob roll. A beer. You stole both of mine. Wet wipes. Dos cervezas, por favor. Toilet paper and a Sprite. Аз си взимам един сладолед с шоколад и ванилия. И вече се вижда селото. Пристигнахме при мястото за нощувка, което е селският стадион. А това е центъра на селото. При центъра има малки магазинчета. Показвам ви едно. Hola. Hola, amiga. Hay postres. No hay postre. Ah, de esto, Solo galletas. de miel. ¿Qué es esto, Miguel? Miel. Това казаха, че е с мед. От тук ще се вземат някои неща за едните дни. Това са покупките за днес. Само вредни. Само вредни неща. Видео. Само вредни неща. Струвах общо 7 лева. Вафлички, бисквитки и чипсче.
Часът е 6 вечерта. Може би ще има някакво празненство, доколкото разбрах, че е празник на селото. В Южна Америка само на празници случвам. Вижте селото как изглежда. Часът е 6 часа, пазарувах малко за идните дни, взех си бисквитки и сега се връщам към стадиона при другите. Платих при един хотел 5 солес за интернет да изпратя няколко снимки на родителите ми. Вече се изтъмва. Обратно при стадиона. Между другото, тук има баня с топла вода. В селото има няколко места за настаняване, къщи за гости и доколкото разбрах, нощувката е около 25 солес или около 12 лева. The mora is from Morada. Oh my god, in the bottom they're like. Come on, it's not bad, I like it. No. Do you like it? Sí, me gusta. Me gusta, sí? It's typical Peruvian and it's nice. I would have it for dessert, but Yeah. let's change it with soup. I mean, it's fine. What's it called again? I agree with Quentin. También, también. Me gusta. ¿Y? ¿Te gusta? Me gusta, sí. Es strano, ma me gusta. Me gusta también. Pero creo que... Chloe no le gusta. Water there that we use for cooking, and then they. How is that? Is that better? Looks good. Looks good? Yeah. You approve it? Potatoes. Добро утро. Часът е 7. Имаме 10-15 минути свободно време да обиколим отново селото, ако искаме да вземем нещо. Днес ни очакват около 11 км и 1300 метра положителна денивелация. Цял ден само нагоре. И вече само в края, преди лагера, ще има леко спускане около 200 метра отрицателна денивелация. Вчера в града се честваха 35 години от основаването на местното училище. Сега ще ви покажа кадри. Maestro, hay tristeza en la escuela. Se apagan las voces, se enlutan las letras. Cuando muere un maestro, se apagan las voces. En París, con aguacero, un día del cual tengo ya el recuerdo. Me moriré. Fuerte los aplausos. Eso es la grandeza de nuestra institución educativa, bajo el asesoramiento de la maestra. Така че през вечерта имаше фойерверки. Вижте, тук има типично магазинче. Вече е отворило врати. Ето как изглежда една къща за гости в селото. Много прилично. Аз вчера тук взех интернет също така. Много места предлагат да си заредите телефона, външната батерия, да вземете интернет, бани и така нататък. Така че петия ден, по-скоро петата вечер, е време малко да презареди човек. И това е отново центъра. Показвам ви магазинче отново. Аз си взех отново малко снакчета. Жената каза, че магазина е на 70 години. Вижте, има якета, обувки, яйца също така. Снакчета.
Това е палатката ни. Жената, която работеше в магазина, малко си поговорихме. Попитах я кои са нещата, които най-често хората си купуват от магазина. И тя каза шоколад, тоалетна хартия, бира и кока-кола, което вчера общо взето се каза и от всички тук, какво искат да си вземат. С малко потегляме, така че ще споделям кадри и от днес. Приятно гледане! Всеки ден, между другото, получаваме и снакс, един плод, бисквитки и нещо сладко за през деня. Вчера дойдохме от тук, днес продължаваме на там. Часът е 10:30, днес е много топло и въпросът ми към компанията днес е какво ви липсва от, може би, живота в града. Да видим. So, go ahead. Okay. Getting changed standing up. For me, it's listening to music before I go to sleep because it makes me think about my day and like connect with people that I miss and like emotions and stuff. Pillow. Okay. A toilet seat to take. A hot shower. Chocolate! Lots of chocolate. I don't know. You have time. I really don't miss anything. I enjoy it. That's an answer as well. That's an answer. Срещнахме тях двете. Те са от Румъния. Също правят прехода. Движим се с горе-долу едно и също темпо. Say something in Romanian. Salutare! Distracție plăcută în continuare. Vă aștept în Huaihua și eu nu o să fiu, dar vă aștept că e superb aici. Nice, thank you. Merită orice. How do you say thank you in Romanian? Mulțumesc! Mulțumesc. Mulțumesc. Моят отговор мисля, че е да си измия лицето пред огледало. And I just did it inside out, wrong way around. Funny enough, I was really Часът е 2:30 и с много почивки вече сме при най-високата точка за деня. Близо 4800 метра. От тук следва само спускане към лагера. Пред нас е езерото Сусокоча. Вече виждаме Лагера. Лагера. Чуген. Unmas. Вече виждаме Лагема. Лагера. Лагера. Yes. Вече виждаме Лагера. Часът е 3 и пристигнахме при палатките. Мястото се казва Гашпа Пампа. Нататък се виждат още няколко палатки. А тук има и тоалетна. Така минават следобедите. Книжка, пуканки и карти. Dan said me. Предстоят ни 11 км до лагера за днес. Намираме се на Пасо Ялча, 4800 метра надморска височина. Дойдохме от тази страна и продължаваме нататък към езерото Халакоча, където ще нощуваме. Но преди това няма да хванем прекия път към езерото, а ще минем от тази страна за повече гледки.
Много е красиво. Пристигнахме и доколкото разбрах, тук трябва да има интернет и бира. Часът е 1:30, пристигнахме при палатките. Време е за обяд след малко, а след обяд имаме свободна програма. Няколко варианта. Първи вариант – нищо да не правиш. Втори – 1 час преход до езерото, което се виждаше от високо. Трети е къпане в реката. И четвърти – риболов. Аз още не съм решила. Може би пети вариант ще има при мен баня. Ще видим. Quentin? How are you? So ready for a swim. Let's see. You can say Bani Buni. Bani Buni. Yes. Jump. You can do it! Tempting, so tempting. Stephanie, sister, Bani Buni. All inclusive. Bani Buni. От всички дъщери, които майка ми можеше да има. Време е за риболов. I would love that. Happy Quebec Day. Let's go, people! Oh, this was the best ending I could ever have. Oh, yeah. Buenas noches, carpa número 1. Часът е 5:30. Buen día, carpa número 2. И така започва ден 8. От тук има два варианта. Може да се продължи към езерата, които видяхме вчера. И след около 13 км ще се пристигне в такъв случай при лагера, където нощувахме първата вечер. Но повечето туристи, както и ние, продължават нататък към селото Ямак, тъй като от към транспорт ще бъде по-лесно и по-бързо за Уарас. След малко потегляме. Време е за снакс. I'm gonna be a healthy one. Super peanut XXL. Galacticus? Vamos Galacticas! Пред нас се вижда вече селото. Пристигнахме в селото и с това официално приключваме Уайлаш трек. Айде, машини! Yes! В селото е организиран обяд за групата.
Say гладни сме. Gladni sme. Gladni sme. Gladni sme. Gladni сме! И това беше от последен 8-ми ден от Waiwash Trek. Днешният преход беше около 13-12 км. През повечето време беше равно и последният един час беше спускане към селото Ямак. Така че днешният ден беше доста лек. Общо сме ходили около 4 часа и половина. Сега обядвахме. Имаше риба. От тук се насочваме към град Уарас. Ще пътуваме около 5 часа. Общо преходът е 100 км. 4500 метра положителна денивелация, 5500 отрицателна. Надявам се, че ви е било интересно. Надявам се, че сте споделили прехода с нас. Малко коментар за всичко, което видях, изживях и въобще почувствах, може би. Първо, от към екипировка. От към екипировка бих казала, че агенцията се справи доста добре. Те, както може би видяхте, организираха всичко. Тоест не сме носили с нас палатка, спален чувал. Напротив, когато пристигахме всеки ден, вече всичко беше подготвено за нас. Въпреки това, мисля, че всеки трябваше или препоръчвам да се подготвите предварително. Пухинката много ме спаси наистина. Както и the hot water bottle, т.е. тази бутилка, която се пълни с гореща вода. Тези неща със сигурност ги препоръчвам, тъй като на мен ми беше много добре всяка вечер, но на хора от групата им беше студено. Второ нещо, от към храна, мисля, че цялата група е изключително доволна. За вечер обикновено имаше супа с нещо основно, като рис, месо, риба. За обяд винаги всичко беше подготвено предварително, не сме чакали за обяд. Имаше обикновено рис или зеленчуци и просто си избираме място за обяд и ни сервират обяд. Закуската имахме, така малко не бяхме доволни в началото през първите няколко дни, но споделихме това с водачите и добавиха няколко неща към закуската, като например пържени яйца. Трето нещо, от към трудност, бих казала, че преходът не е много труден, не включва опасни участъци, също така много дни могат да се обединят в един. Да, разбира се, по-дълъг ден ще бъде, но със сигурност не е нужно, не са нужни 8 дни, бих казала, за този преход. Съответно, може човек сам да се организира, не е нужно с агенция. Но в такъв случай трябва, нали, да предвидите палатка, храна и така нататък. Със сигурност помага това, че на петия ден се минава през селце, т.е. може да се заредат някакви неща, ако имате нужда. Но просто аз лично избрах за себе си агенция, заради това да бъда с компания, да бъде всичко организирано. Не защото самия преход е труден или пък не фигурира на картата. Какво още? Днес по време на маршрута зададох на всеки един от групата 3 въпроса. Сега ще ви покажа как отговориха те. Number 7. Because? Because it was a gorgeous day, beautiful weather, and then we saw the nice view over the kind of tree lakes with the mountain and the glaciers, and then we just lay down in the grass at the sun while people were just trying to swim in this ice cold water. We went fishing. It was just an amazing day. My best day was day number 6. Not because of the views, but because I get to wash myself and because we get to play cards in the sun. The best day for me was actually yesterday when we went up this pass and I finally found the spot that my friends took an amazing picture 6 years before when he did the Waiwash, and I managed to recreate it. And then we went down, the sun was shining, we played cards and we went fishing and had a great last dinner. My favorite day, I think, is day 4 of walking or day 5 of the trek. And it was getting up to that beautiful Mirador. And we were just like sitting in the sun, eating good snacks. And yeah, it was amazing. My favourite day, I think it's a very popular opinion, is the day with the San Antonio Pass. I think the view was amazing and the walk through the valley was spectacular. The cold. It was freezing cold. Like my feet in the morning was just like ice blocks. I couldn't walk. I was like, and then the altitude sickness was quite hard on me. The hardest part was last night because it was the first time I had to get up to pee during the night. It was so cold. I think the hardest part was how cold it was at night. There were 3 nights out of the 7 that I was really, really cold, and that made sleeping really hard. The hardest part for me would be day 2
when I was really sick, and I thought it was all over. I thought that's where my trek ended, but we persevered and it was okay. Hardest bit, again, I think a very popular answer, getting out of bed at 5:30 every morning. Ah. I think I was just missing a pillow, I think, or something a little bit thicker. But even that, I made a pillow with this coat. It was fine. I think I would bring an extra pair of socks because the ones I'm wearing right now, I really want to wear them. I came a little bit underprepared because this is my first trek, and Stephanie saved me, but I wish I brought some gloves with me. I wish I bought more bog roll toilet paper. Second pair of shoes so that I could rest my feet. Моите отговори са: любимият ми ден е може би 7-ми ден, т.е. вчера, защото маршрутът беше доста панорамен и пристигнахме рано при палатките, т.е. имахме време цял следобед за риболов, да си излежаваме на поляната. За първи път имахме повече свободно време следобед, тъй като обикновено пристигахме около 4 часа при палатките и имахме максимум 1 час преди да се стъмни. Това ми беше любим ден. Трудна част, втори ден със сигурност, без никакво съмнение. Зад кадър остана това, че здравословното ми състояние беше изключително зле. Още от Уарас, не беше заради височинна болест, но имах изключително силни болки в стомаха цял ден и обмислях да се откажа. Говорих и с водача, имаше възможност от място за нощувка, където бяхме при езеро. Наблизо, няколко километра преход, имаше село. Така че обсъждахме възможността да си тръгна. Беше ми много зле, реших да пренощувам и да видя как ще се чувствам на сутринта. Чувствах се по-добре, така че продължих. Но със сигурност този ден ми беше изключително трудно. Трети въпрос: какво бих взела със себе си, ако трябва да започна отново този преход? Балсам за устни, тъй като от студа, от слънцето, вятъра много ми се напуха устните, но като група си споделяхме неща. Клои имаше балсам за устни, тя ни споделяше от време на време, така че си помагахме много като група. Групата беше наистина жестоко, изкарахме си прекрасно. Една шега между нас беше това, че името Waiwash Trek е като английското Waiwash, което означава защо да мия, защо да се изкъпя, така да се каже, което за 8 дни без душ отговаряше на истината. Надявам се, че видеото ви е харесало, че ви е било интересно да видите всичко. Тези гледки имахме страхотен късмет с времето, бих казала. Нямаше някакъв дъжд по маршрута или пък силен вятър. Изкарахме си чудесно, наистина. Това беше от мен и от цялата група от Waiwash Trek. Аз ви казвам до скоро от Еквадор, тъй като днес сме сряда, а в неделя летя от Лима към Еквадор. До скоро!